новия сладолед Орео Bites. Споделените моменти с приятели са по-готини от всякога. Сладолед Орео. За истинските Орео фенове. Този сезон създай нов вид блясък. Ново от Max Factor Infinity Color & Gloss. Дълготрайна цветна основа, професионално съчетана с цветен глан за устни. За наситен и триизмерен блясък. Бъди ослепителна, бъди красива. Infinity Color & Gloss от Max Factor. Време е да сменим поговорките. По-обувките посрещат, последите изпращат. Галдини. Избери новите си удобни и модерни обувки в нашите магазини или онлайн на galdini.net. А ти, какви следи оставяш? Време е да сменим обувките. galdini.net. Неустоими френски десерти, автентични арабски и ливански сладкиши, торти по поръчка и кетеринг за събития, сладкарница Сенсес. Сладките желания се сбъдват. София, булевард Мария Луиза 45. Телефон 0885 210 005.